Съм щастлив и горд от това, когато видя, че хората самите, които работят тук, са доволни от това, което се е случило. Всъщност това за мен е най-големия подарък днеска, защото ние наистина правим много неща и това е ремонта на клиниката по кардиология, само една малка част от амбициозната програма на нашата болница да стане все по-добра и по-добра и да придобие европейско уважение, както се казва в момента в България, като болница, която винаги 24 часа откликва на всякакви проблеми на хората. Но ако хората, които работят в тази болница, не са доволни от мястото, в което работят, не са щастливи, не идват с удоволствие на работа, то те няма и да бъдат полезни за нашите пациенти. Ето защо искрената радост, която усещам в професор Николов, за мен е най-голямото удовлетворение, защото пари могат да се дават навсякъде, но ако резултатът не е добър, никой няма да е щастлив. Благодарим за това, че са вложили собствени усилия, защото с това, което са постигнали допълнително нашия ремонт, дават душа на това, което се случва. И за мен комфорта, в който ще работят, е много по-важен, отколкото парите, които са хвърлени за това нещо. Клиниката по кардиология изпита малко сътресение. Беше преместена на друго място, но мисля, че е с голям плюс, който с разум, както винаги, когато има разум и добри отношения и разбирателство между хората, всички проблеми могат да бъдат решени. Това се случи. Бяха дислоцирани на друго място и дойдоха тук вече, когато нещата са напълно готови и пациентите не изпитват сътресение по този добър вариант, който избрахме. За да не бъда многословен, искам да поздравя всички вас, всички, които работите в тази клиника, скъпите колеги, сестрите, всички останали, които помагат да осъществяваме нашата важна дейност в обществото. Поздравявам представителите на медиите, отец Тодор, митрополит Николай. Пожелавам на всички нас днес да бъде поредния хубав ден в тази хубава пролет и повече позитивни събития, за да можем всички да живеем по-спокоен живот. Това пожелавам на всички нас, да сме живи и здрави и още един път благодаря на професор Николов за прекрасните думи, които казах.